Созопол е дестинация едно на юга и с добрия туристически сезон и всичко това, което се случва в Созопол тази година, мисля, че го доказваме. Интересът към Созопол е много голям, както от туристи, инвеститори и изобщо се надявам да продължим така да го развиваме. Според мен това е правилната посока. Всички видове туризъм, които са възможни да функционират на територията на град Созопол, трябва да го направим. И ние успяваме за сега. Единствено се изоставаме с конгресния туризъм. Надявам се скоро време новия министър на отбраната да даде за стопанисване сградата на дома на морския флот и да направим един там уникален конгресен център и да развием този за мен много добър туризъм, защото там самите хора са финансово здрави и мисля, че ще успеем да вдигнем нивото на стандарта в Созопол чрез този вид туризъм. Има ли някакво движение по Свети Кирик, предаването му на общината? На този етап Свети Кирик никой не го коментира. Моята амбиция беше повече Свети Иван и продължавам да настоявам там, защото моята идея е както стана Света Анастасия, така да стане и Свети Иван, да направим една морска линия Бургас, Анастасия, Свети Иван, Созопол и обратно, разбира се. По този начин мисля, че ще успеем да направим по-добър обмен на туристи, както от Бургас към Созопол и съответно от Созопол към Бургас. Надявам се премиера в най-скоро време да ми дойде на гости и съответно да решим и този казус. Това е много важно. Има програми, по които да се кандидатства, да се спечелят проекти, така че и чрез вас се надявам да успеем да го получим. Ама там не може да проява. Не, аз не искам. Аз там искам както Анастасия. Аз искам да направим две кейови стени, където да спират корабите, съответно лодките, да направим някакво ниво дигане на манастира, който е горе, защото аз съм сигурен, че и Вселенския патриарх ще помогне финансово за там. Съответно да направим вътре алеите, да направим подходите, евентуално едно съвсем малко магазинче, което да продава евентуално минерална вода, безалкохолно и сувенири. Това е, нищо повече, няма нужда от повече. Да възстановиме фара, да може да се посещава и това е.